Давай, бе. Ето, върнахме се, това е продължението, защото нещо стана на телефона и започвам първо аз. Защото съм... Ето, това не можа да бъде. Ди, Мария! О! Няма! Влезна! Не! Не! Три дуспи, още две! А, да! Още две. Последна! Дай ми, да. Ти сега се върши. Загуба, тежка загуба. Какво? Сега горе ъгълчета. Сега горе ъгълчета. Не точно, ама айде ви. Свиня. Тумбене. Бах кога? Въобще е така леко съм. Аре! Пак само теж, бе! Да бием ли? Давай! Няма го чекаме! Не! Не, тъмбене! Виж колко леко бил! Втора! 3-2! 2-2, бе! 3-2. Последни две дуспи. Последни две дуспи, то ако окара. Играме я, ние тримата. Ти вкара 2. Аз и Гого сме вкарали 3. Не, къде съм бил толкова. Яро, нали ти остават 2? Да, не бе. Това вече беше. По-тумбене! Това беше. Чакай ме, една топка да се. Айде. Постави, Джони! Джони, байде, Джони! Не говорим! Аре, Чакай, айде. аз съм Ди Мария. Go! I am the one son do. Папа, сега ръка си. Сега, още две дуспи, нали? Да. Абе, не би боц, бе! Коя си? Не, и то. Ау! Последната дуспа. Марио Гаспар! И два вкарани дуспи. Може да го пуснеш, и повтаряш. О, ес. Да. Добре. Наради ма смешно, да. Това ти е на късмет! Англиче. Мишо Синя. Бразиля, бе! Още две дуспи. Последна дуспа. Аре, трябва да окарам. Аре, първо я се дай баста. Както виждате, той не може да вкара 2 гола, сега ми е тръгнал да ме бие. Това не е нормално. Ще излезе. Аз вкарах две. Виж така. И он виж, че чисто тумбена, но ради статък си тумбена, но нищо не казва. Това не беше тумбена. Ай, ти каза, че не беше. Беше дигане на копване. Беше тумбене. Ей, Георге! И чакайте. Чакайте да сме свършили. Върнахме се. Аре, Аз съм Георги Туба. Аре, бе! аре, Ради! И аз няма и откъде ти. Опа!
една доспа. Пуснах. Така, здрасти, аз ще съм Ди Мария. То, лекав тук откачен дойде, само вика. Ето, стоп. Ето, Ди Мария се връща. Какво ли ще направим сега? На мануал номер. Аут. Ето, не сяме. Гей! Не! Биеме по 3, бе! Са, Боби! Аз съм Боби. Добре. За Юли. То Юли много тъп беше. Го отрепнем след малко, ще го засилим. Ето ги най-хубавите топки в света. Пази се, Гога! Няма как да е аз! Топа! Аре, дай. Ще вия. Какво ти пука? Няма как да е аз! Гога! Ай, поне тази ще караш. И отгоре аз. Аз съм. Сега ще бие. Гол го Погба. Стоп!